Диапазон Рекордс. Има нещо нахално в тебе, нещо точно като за мене. Действаш ми от известно време, знаеш ли това? Тази вечер е забранена за мъже с задръжки в любовта. От кои си ти? Как целуваш ми кажи? Неприлично или да? Тази вечер е забранена за мъже с задръжки в любовта. От кои си ти? Как целуваш ми кажи? Неприлично или да? Твоя мръснишки поглед пак ми прави подробен оглед. Всички дрехи да паднат могат, усещаш ли? Тази вечер е забранена за мъже с задръжки в любовта. От кои си ти? Как целуваш ми кажи? Неприлично или да? Тази вечер е забранена за мъже с задръжки в любовта. От кои си ти? Как целуваш ми кажи? Неприлично или да? От кои си ти? Как целуваш ми кажи? Неприлично или да? Тази вечер е забранена за мъже с задръжки в любовта.